Успех на треньорския екип. Успех на треньорския екип и на отбора. Здравейте, приятели на футбола! Броени секунди преди вечното дерби. ЦСКА срещу Левски. У15 в момента се тегли жребия за вратите и за топка между двамата капитани Марк Юлков и Мариан Славчев. Снимка преди началото на матча за спомен. Капитани съди, поздравяват се, нека властва ферплея и по-добрия да победи. Разменят двете половини, двата отбора. Проверка на мрежите, както следва, преди всеки един матч. Предстои да наблюдаваме срещата от юношеската група ЦСКА Левски. Вечното дерби, да видим кой ще победи. Нека започнем с двата състава за отбора на ЦСКА с номер 1 Максим Милчев, с номер 2 Калуян Михайлов, с номер 3 Симеон Цековски, номер 4 Мартин Петров, номер 5 Виктор Иванов, номер 6 Виктор Цанков, номер 7 Борислав Иванов, номер 8 Марк Илков, капитан на отбора, номер 9 Никола Илиев, номер 10 Красимир Ранакиев, номер 11 Алекс Павлов, номер 11 Алекс Павлов, треньор на отбора Петър Златинов. За отбора на Левски с номер 1 под рамката на вратата е Александър Митев, номер 2 Крум Крумов, номер 3 Мартин Реджебов, номер 4 Мартин Грозданов, номер 5 Мариан Славчев, капитан на отбора, номер 6 Йоан Немчев, номер 7 Александър Николов, номер 8 Денислав Костов, номер 9 Красен Крумов, с номер 10 Васил Киров, номер 11 Християн Захариев, треньор на отбора Димитър Андонов. След малко ще ви кажа и резервните скамейки на двата отбора. Има някакъв проблем с мрежата, мисля там. Това забавя началото на срещата. Нека кажем и резервните скамейки за двата отбора. За отбора на ЦСКА с номер 31 Денислав Рачев, с номер 14 Теодор Лазаров, номер 15 Георги Киров, с номер 16 Калуян Борисов, номер 19 Росен Киров, с номер 20 Димитър Чакъров. Ето, имаше нужда леко връзване на мрежата. За отбора на Левски с номер 12 Денислав Киров, с номер 13 Янис Александров, с номер 14 Адриан
Миланов с номер 15, Александър Стоилов с номер 16, Александър Иванов с номер 17, Кристиян Шияски с номер 18, Мариан Йолов прави мрежата. Главен съдия на срещата е Мартин Марков, асистент 1 Георги Минев, асистент 2 Станислав Станев, делегат на Българския футболен съюз е Валентин Лазаров. Ето го и първият съдийски сигнал. Дълга топка напред. Пожелаваме успех и на съдиите, и на двата отбора. Нека по-добрия да победи и да се наслаждаваме на едно голямо дерби. ЦСКА срещу Левски. Разиграват тук сините. Дълго подаване по диагонал. Страхотен поглед върху играта на Калоян Михайлов. Но Крумов е на точното място и отне тази топка. Скромно присъствие, все пак е работен ден, няма много публика тук. Но има полиция, което е добре за вечното дерби. Надяваме се да не трябва да се използват органите на реда. Странично хвърляне за сините. Свърши вече, ти не гледаш! Продължават сините да владеят. Ще обърнат ли топката? Точно така, отляво надясно, страхотно. Тук подаване, но централният защитник на ЦСКА Мартин Петров е на правилното място и отне тази топка. Стой долу, не подскачай, браво! Стой долу, не подскачай, ще я вземеш! Много странично хвърляне за сините. Реджеп, маркирай нападател, Мариан подсигурява! Отново. Васе, отстъпи малко назад да виждаш цялата игра и баланс. Още! Стой там! Дълга топка тук. Какво ще последва? Добро за взаимодействие в синьо. Задържат повече топката в първоначалните минути. Сигурно, ако трябва вратар! Вратар, ако трябва! Върната топка назад към вратаря. Митев. Да, Васе слез по-ниско, Васе слез! Контрол! Добре са отворили тази част на терена сините. Разиграват в собствената половина. Разиграват доста в собствената половина с няколко паса. Ще последва ли грешка? Тук не. Отнеха топката червени тук. Какво ще последва? Ще има ли контратака? Лош пас тук на десетката Красимир Накерев. Пускат долу топката да играят футбол. Такива са и препоръките на Димитър Андонов. С повече къси подавания, с разигравания в собствената половина. Добре изглеждат сините тук. Някой трябва да отвори тук по крилото. Не последва дълъг пас в дълбочина. Много добро заставане тук на Виктор Иванов. Тук трябва да ти е много по-меко. Тук само изтегляш на десния. Готови! Удар от вратата. Аут. Червените също разиграват в собствената половина. Имаше фал тук. Точно така.
В гръб беше изблъскан на червен състезател. Доста назад е топката тук. Точно така. Това е на точното място. Разиграват червените. Добро обръщане тук на Мартин Петров, но не задържа топката в очертанията на терена. Ще се възползват ли от тази грешка сините? Има известно напрежение. И в двата отбора все пак е вечно дерби. Странично хвърляне за сините. Червените си отнеха тази топка. Изритана топка. Много добре обръщат играта и двата отбора. Му прави впечатление. Отляво надясно и отдясно наляво. Тази топка е чиста. С топката игра червен състезател. Мартин Марко беше на точното място. Ще последва ли центриране тук? Да, добра топка за капитана Маркюков. Затвори се тук десетката и засада. Играта е подновена бързо. Грешка в синьо. Какво ще измислят червените? Трябва да върне тази топка назад. Имаше ли нарушение тук? Абсолютно нарушение. Красимир Янакиев беше задържан. Какво ще измислят червените? Върната топка. Разиграват червените в половината на Левски. Доста добре обръщат играта. Страхотен поглед на тези деца. Добро положение тук. Ще последва ли удар? Удар в страни. Калоян Михайлов нанесе първия удар в срещата. Не точно в страни от вратата. Михайлов. Наставление от Петър Златинов, треньорът на ЦСКА, по-спокойно и уверено. Виждаме още един път на повторение тази ситуация. Не се получи удара на Михайлов. Максим Милчев излезнал доста напред, вратарят на червените. Добър поглед тук върху играта, но сините с страхотна работа в дефанзивен план взеха си тази топка. Контратака. Нарушение срещу Християн Захариев. Само на флагчето за глав удар малко по-напред тази топка. Главният съдия каза да се изчака сигнала и да нареди стената точно на 9 метра и 15 сантиметра. Васе! По-назад да виждаш цялата игра! Хриска! Хриска! Не бързай, Алекс!
Битка в наказателното поле на червените. Какво ще измислят тук сините? Трябва главния съдия точно така там се намеси да не се бутат в наказателното поле. Центриране на първа града, няма никой там. Топката е отнета тук. Контратака за ЦСК. Изчистена топка силно напред. Не можаха да се възползват червените от създалата се ситуация. Топката остава в тяхно притежание. Милчев. Вече се изисква доста от вратарите да работят добре с крака. Милчев показва това. Изнася топката доста смело. Все пак по този начин се получава и числено предимство в офанзивен план. Вдигнаха оборотите и двата отбора. Грешка тук в червено. Крумов. Центриране на втора града. Няма свой съотборник там Крумов. Алекс Павлов. Странично хвърляне. Петър Златинов отново с наставления треньора на червените. Не разиграха тук добре червените, но взеха тази топка. Нарушение срещу капитана Илков. Ще последва ли бърз фаул? Не. Трябва да има сигнал тук. Да, ето го и него. Подаване по диагонално. Финт отново на Михайлов. Тъч. Топката е избита в странично хвърляне. Подават на късо тук, няма засада, играта продължава. Центриране, грешка тук, неточен удар на състезател в червено, за малко да вкара тук Никола Илиев. Бързо изпълнение. Нищо не съм правил, нищо не съм Добър контрол тук на Виктор Цанков. Пас. Грешка в червено. Сините се възползват от това, започват постепенна атака. Не се получи тя. Това намеси тук на Александър Митев излезна, взе си тази топка доста смело. Топка силно напред. Ще я задържи ли тази топка номер 7 от Синьо? Да. Игра рамо в рамо, доста мъжко. Александър Николов с добра работа. Егов удар за Левски. Малък пенал отзад, хайде! Отзад малък пенал! На втора града може би ще последва центриране предвид това, което чух от наставленията на Димитър Андонов. Не. На първа меко центриране, не се получи то. Равностоен матч до момента. Много добро позициониране от сините. Точно в този момент показват, че седят доста добре, търсят подавания между линиите.
сините състезатели, Крумев, нисък бек сме казали. докато отбора на червените чака своите ситуации на контратака и си изчаква моментите с голямо търпение, с По-динамично към топката. По-динамично към топката, окей? Стоя, бам, две динамични крачки. Крумен, нисък бек. Докарай до кръг. Докарай до кръг. Алекс, готов. много сините владеят постепенна атака. Виж бе, справ вътрешно отгоре. И нисък бек, ако се пускаме още един път, ще имаш проблем. Димитър Андонов показва как иска да бъде подадена тази топка с прав вътрешен. Пази я! 15-та минута. Изчистена топка. Грешен пас на Илиев. Много червените отнеха. Контратака за ЦСК. Какво ще стане тук? Не достигна тази топка до Борислав Иванов. Странично хвърляне за ЦСК. Връщат тази топка. Тук си взеха тази топка. Но отново не успяха да се възползват от численото предимство сините тук в центъра. Поредица от финтове. Добра работа в дефанзивен план и аут. Получи се двоен рикошет там. Много странично хвърляне там. Алекс! Тени! Костов! Почивай! Стой, далече! Класирането до момента сезон 2024 след само 3 изиграни мача. На първо място е отбора на ЦСКА с 3 от 3, 9 точки за червените, докато Левски са на 8 място с 4 точки, една победа, едно равенство и една загуба. Това е от началото на първенството. Само изведи ляв крак, висок бек! Крумев! Идвай, Реджеп, идвай! Би! Лошо подаване тук, топката тупкаше, не беше много удобна и странично хвърляне за сините. Бързо е изпълненото, но тази топка е доста неточна и ще последва удар от вратата. Съдията Марков тук се скара на Петър Златинов. Предупреди го тук Тин Марков. Делегата на срещата Валентин Лазаров и той отива да направи забележка на Петър Златинов. Може би не. Съдиите си решават дали е вън или вътре. Окей? Точно през камерата е застанал главният делегат на срещата. Странично хвърляне за червените. Бързо изпълненото. Да, отива да направи забележка си пак на Златинов. Там. Не трябва да има такива напрежения.
за един тъч. Нека властва ферплей и по-добрия да победи. Много равностойна среща и двата отбора показват доста интересен и интензивен футбол. Битка в центъра на терена. Червените отнеха тази топка. Няма засада тук. Удар и добра намеса тук на Митев. Вратаря на сините с дълго подаване напред. Топката отива в ръцете на неговия колега Милчев. С крака работи доста Милчев. Ето, отново го виждаме да изнася той топката. Излезнал е от 20 няколко метра напред. Разиграват червените. Добро разиграване тук, но състезател в сини отне тази топка. Излезнали са малко повече тук червените. Бият в противниковата половина и топката е изчистена от Митев. Излезнаха на по-висока преса червените. Добре се завъртя тук състезател в синьо, но топката му е отнета. Удар и какъв пропуск на Алекс Павлов. Само трябваше да насочи тази топка. Защо заложи на силата тук 11-ката на червените? Може би не очакваше, че тази топка ще мине и ще стигне чак до него. Втори пропуск за червените. Удар от вратата. Аут. Много червените отнеха тази топка. Алекс Павлов. Подаване тук в дълбочина. На втора града още един пропуск на червените. Виктор Цанков този път. Непокрит на дуспата, малко неудобна му дойде тази топка на Цанков. Тупна точно преди него. Намери я с външната част на ходилото, но над вратата резултата остава непроменен 0-0. Какъв ще бъде отговора на Левски? Две ситуации за по-малко от минута. Подаване тук с външен фаулт на Алекс Павлов. Чисто играят тук сините и отново атака за ЦСКА София. Вдигнаха оборотите червените. Точно подаване тук. Ще последва ли контратака? 2 срещу 1. Връща се още един червен състезател. Красен Крумов. Удар на Крумов. Страни от целта. Очаквам повече от тебе, от Дени Костов. Хайде! Висок бек! Дай! Дай! Подават в наказателното поле. Че може да се подава в наказателното поле. 2 години и повече влезна това правило. Да се играе повече с топката. Точно така. Беше ли задържан тук червен състезател? Не. Изчистена топка и странично хвърляне за отбора на Левски. Разменят местата в офанзивен план сините. Чухме го ясно от Андонов. Нещо различно иска от постройката на сините. Много изчистена топка. Виктор Иванов изчисти тази топка от него.
Върна топка. Милчев. Дойде отдясно тази топка, разпределя играта наляво. Точно така. Добре са научени и двата отбора. Браво, браво и на тяхните треньори Петър Златинов и Димитър Андонов. Личи си, че се работи с тези деца и имат едно светло бъдеще. Спокойно! Малко стъпи калбовата линия на приятелите! 25-та минута от началото на срещата ЦСКА с повече положения пред вратаря на Левски. Но и след тези 2-3 положения играта е напълно равностойна и за двата отбора. Дълго подаване, ще мине ли тази топка? Да, добра работа тук на четворката на червените. Добре затваря противников състезател, но той се освободи. Тук номер 7. Какво ще последва? Удар. Още един удар и гол. Попадение за Левски. Резултат е открит. Денислав Костов. От нищото дойде този гол. 1-0. Беше избита тази топка след рикошет. Отново отиде при Костов, вратаря на червените. Милчев докосна топката с пръстите, но това не достигна и топката е във вратата на червените. 1-0. Добра работа и на Александър Николов, който се пребори за тази топка. 1-0. Резултата е открит. Точно от това имахме нужда, да бъде открит резултата и двата отбора да излезнат в по-предни позиции и да се надиграват. В 25-та минута 1-0. Нека поздравим и Александър Николов за добрата работа в офанзивен план. Не се отказа до самия край и взе тази топка, пребори се, подаде топката към Денислав Костов и той откри резултата. 1-0. Какъв ще бъде отговорът на червените? Няма нарушение тук. Топката е отнета чисто. Лош контрол тук на Марти Петров, но задържаха топката. Червените. От нищото дойде този гол. Нарушение. Жълт картон. Не мога да го видя тук. Казвам ти, аз казвам, че опасно отбърка отстрани за картон, но не мога да имам мнение от тук. Не споря, просто обсъждаме. Кой е картон тук? За четворката на сините Мартин Станов. Така се прави бързото изваждане на жълт картон. После преодолява всеки следващ такъв с едно на ум. Всеки състезател знае, че може да му се получи и на него същото нещо, така че точно така трябва да се постъпи в такива ситуации и по напечени мачове. От рано се започва с картоните. Съдийска философия е това. Последствие да няма такива груби нарушения. Ъглов удар за червените. Какво ще последва на втора града, може би? Не е заучено положение. Пропускат топката тук червен състезател. Удари отново в страни. Алекс Павлов.
Имало е рикошет там, отново е в удар за червените. Заучено положение, един пропуснал, втори. Последва удар на Павлов, но топката отново е в страни от вратата. Какво ще измислят тук? Много на втора града посочва. Добро центриране тук и още една добра намеса на Александър Митев. Имаше ли го в удар тук? Не. Тук се видя, че вратаря играе с топката. Такива са претенциите и на червения щаб. Дълго подаване напред. Страхотно обръщане тук на деветката на сините, но двама състезатели в червено го затвориха. Красен Крумов. Отново Крумов се връща, взе си тази топка. Има ли нарушение тук? Да. Избутан гръб е Васил Киров, десетката на сините. Един нападател трябва да припада от превъртане. Не се набива из пресата. Йоан и Вас, не се криете. Динамични крачки в тайминга в правилния момент. Много треньорски наставления тук в синьо на Димитър Андонов. Реджеп с Марто хубаво на втора града. Краси! Какво ще последва? Даден е съдийския сигнал, центриране, леко такова. Слабо центриране тук на син състезател. Добро завъртане тук, страхотно прегрупиране от червените. Бега беше влезнал навътре и негов съотборник съответно го покри. В дефанзивен план това беше Виктор Иванов. Топката остава в притежание на сините. Ще последва ли удар тук? Доста неточен удар. Но все пак топката остава в игрищо странично хвърляне тук. Мисля, че тази топка ще излезне в аут. Излезнала в тъча. Обратен тъч имаше тук. Финта тук на голмайстора до момента. Затворен беше той. Връща топката назад. Удар на Васил Киров. Неточен такъв. Топката излиза в аут. От нищото Денислав Костов, голмайстора до момента, взе тази топка, открадна я, опита удар, но ето, че и късмет е на него страна, защото втори път топката след удар остава в него. Върна топката към Васил Киров, но топката излезна в страни от вратата. Натиснаха повече сините в подем са след попадението. Много неточно попадане тук на червен състезател и топката излиза отново в странично хвърляне. Размива се тук син състезател и топката остава в притежание на червените. Разиграват на триъгълник с едно-две докосвания. Трябва да отговорят по някакъв начин. Състезателите на
Петър Златинов. Добър пас тук. Но топката отново е изчистена. Странично хвърляне. Какво ще измислят тук? На късо. Върна топка назад. Пас по диагонал. Лош диагонал тук. Нямаше негов съотборник. Избърза малко си състезател. Изнасят червените. Трябва да вдигнат малко повече оборотите. Добра работа тук на десетката. Красимир Ранакиев, авантаж. Потаване. Ще последва ли центриране? Върната топка на дуската, но там състезател в синьо изчисти тази топка. Тя остава в притежание на червените. Още един удар от далечна дистанция. Не се получи и той. О, какъв контрол тук на Мартин Петров с левия крак. Спря тази топка, залепя заходилото. Бързо изпълнение на страничното хвърляне. Обръща играта там Петров. Взеха си тази топка сините. Ще последва ли нарушение? Да, не се получи този авантаж, който искаше да пусне главния съдия. Мартин Марков и топката е върната в тази половина, в която беше нарушението. Върната топка назад към вратаря Митев. Много бавно и постепенно разиграване на сините. Точно с тези подавания приспиват дефанзивните състезатели в червено. Нарушение тук в центъра. Ролиран беше Васил Киров. Връщат отново топката към своя вратар. Ще забавят малко темпото тук сините, поне според мен. Топка силно напред. Много голяма грешка тук на Алекс Павлов. Подаване на Васил Киров към деветката. Какво се случи там? Засада има. Засада е бил Красен Крумов. Така в червено. Мартин Петров. Грешка на Петров. Още един път Александър Николов се пребори за тази топка. Центриране тук на Крумов. Не точно такова. Васил Киров. Връща играта. Добра работа, тук се е включил в предни позиции и Грозданов, центриране на Грозданов, не точно такова. Трябва да се върне сега по най-бързия начин. Неговата зола там е оголена и топката е насочена точно в тази половина на терена. Няма нарушение, страхотна борба между сини и червени там. Точно на голото флагче. Дълга топка тук. Александър Николов отново. Топката му е изчистена тук. Затвори го Мартин Петров. Страхотна бързина притежава Александър Николов, седмицата на сините. Все пак и от него дойде това попадение. Това беше
Точно така, отсъдено е. Господин съдия! Господин съдия! Лош тъч, Господин съдия! обърнат тъч и топката е в червено притежание. О, губят червените в собствената половина. Много близко беше състезател в синьо и съответно тъча е обърнат. Обратен тъч, но червените не успяха да се възползва в тази ситуация. Ето сега отнемат, но отново грешка в центъра. Колега! Вие сте изкарали, колега! Сваляй го! Има малко напрежение тук между двете скамейки. Не може да я подаваме такива светлини! Засада тук Никола Илиев. Кажи ми, Матко, това не може. Как? Той казва, те не могат да се подадат. Как да не? Как да не? Ма това не са коментари, бе, човек. Ачка, сядайте, давай. Малко напрежение тук между двете скамейки. Напълно нормално е. Дерби си е, дори на 15-ките. Нормално е да има напрежение и искри. Но нека футбола да наделее и двата отбора да се забавляват. Коректен матч се получава. Само един жълт картон до момента и той е на номер 4. В 26-та минута Мартин Грозданов. Топката е отнета. Ето го и съдийският сигнал за край на първата част. Кратка почивка. Връщаме се отново тук. Резултата между отборите на ЦСКА и Левски е 0-1 след попадение на Денислав Костов в 25-та минута след асистенция на Александър Николов. Кратка почивка и отново се връщаме тук на терена да проследим и какво ще се случи през втората част.
Отново се връщаме на терена. Червените са излезнали по-бързо след по-кратък разбор на техният треньор Петър Златинов. Здравейте, приятели на футбола! След по-малко от минута трябва да започне втората част на ЦСК Левски, вечното дерби. У15 даден е сигнал сините състезатели да излязат на терена. Резултатът е 0-1. Какъв ще бъде отговорът на червените? Успял ли е да мотивира Петър Златинов неговите състезатели? През първата част сините състезатели владееха повече топката, но не създаваха толкова положения. Червените състезатели създаваха 3-4 положения, които можеха да се възползват, но не успяха да открият резултата. И в 25-та минута гол от нищото на Денислав Костов след добра асистенция на Александър Николов. Седмицата в синьо се пребори там по фланга, върна топката, последва удар на Костов, рикошет, топката останала в негово притежание и резултата беше открит 0-1. Резултата има ли смени? Мисля, че няма такива. Правилото за смените през втората част е 3 спирания на играта и може да влезнат повече състезатели. Няма значение колко състезатели влизат, но трябва да има 3 спирания на играта. 5 смени имат право. Всеки момент чакаме и съдийския сигнал на главния съдия Мартин Марков. Един от най-проспериращите съдии в момента. Доста мачове вече има той в втора лига. Състезава. Ето го и съдийският сигнал. Началото на втората част е дадено. Какво ще последва тук? Подаване, удар и добра намеса на Максим Милчев. За малко щеше да бъде изненадана червената отбрана след великолепен пас по диагонал. Не успя да се възползва Александър Николов тук. Нека кажем и стартовите състави за двата отбора. За отбора на ЦСКА под рамката на вратата с номер 1 е Максим Милчев, с номер 2 Калуян Михайлов, с номер 3 Симеон Цековски, с номер 4 Мартин Петров, с номер 5 Виктор Иванов, номер 6 Виктор Цанков, с номер 7 Борислав Иванов, номер 8 Марк Юков, капитан на отбора, с номер 9 Никола Илиев, с номер 10 Красимир Янакиев, с номер 11 Алекс Павлов, старши треньор на отбора Петър Златинов. За отбора на Левски на врата с номер 1 е Александър Митев, с номер 2 Крум Крумов, с номер 3 Мартин Реджебов, с номер 4 Мартин Грозданов, с номер 5 Мариан Славчев, капитан на отбора, номер 6 Йоан Немчев, с номер 7 Александър Николов, номер 8 Денислав Костов, голмайстора до момента, с номер 9 Красен Крумов, с номер 10 Васил Киров и с номер 11 Християн Захариев, старши треньор на отбора Димитър Андонов. Нарушение тук. Главен съдия на срещата е Мартин Марков, асистент 1 е Георги Минев, втори асистент Станислав Станев и делегат на Българския футболен съюз е Валентин Лазаров.
Сипана топка напред. Алекс Павлов. Финт на Павлов. Топката му отнета чисто там. Върнал се офанзивен състезател Александър Николов в по-задни позиции да вземе тази топка и да помогне на своя бек Грозданов. Резервите за двата отбора за ЦСК с номер 31 Денислав Рачев с номер 14, Теодор Лазаров с номер 15, Георги Киров с номер 16, Никола Боевски номер 18, Калян Борисов с номер 19. Тук ще да стане доста интересно. С номер 18 Калян Борисов, с номер 19 Росен Киров и с номер 20 Димитър Чакъров. За отбора на сервите на сините на скамейката с номер 12 Денислав Киров, с номер 13 Янис Александров, с номер 14 Адриан Миланов, с номер 15 Александър Стоилов, номер 16 Александър Иванов, 17 номер Кристиян Илянски, с номер 18 Мартин Йолов. Какъв ще бъде отговорът на червените? Имаха ситуация тук в третата минута на втората част, но не успяха да се възползват червените от нея. Много сините в атака, много не. Точно тук. Ъглов удар. Изчистена топка от Калян Михайлов и топката излезна в ъглов удар. Червените през първата част създаваха едно доста интересно положение. След ъглов удар имаше заучено там. Да видим сините с какъв арсенал от заучени положения имат. Те топка на втора града. Добро центриране, не покрите там Грозданов. Сам вече е затворен, но обърнаща се Грозданов и аут. Обърнал е фланга от лавата. В дясната част е минал Грозданов. Но ето връща се в неговата зона. Бързо изпълнение. Точно подаването в центъра. Между линиите се опита Цековски да подаде тази топка, но червените я отнемат и започва контратака. Неточно подаване. Много Цековски започва нова атака за червените. Изчистена топка напред. Голяма грешка тук отново в червено. В засада беше тук Крумов. В реално време се видя тя. Гръмната история. Ние искаме да спечелим мача. Има леко притеснение в двата отбора. Прави впечатление, че не играят в центъра. Повече по крилата атакуват и двата отбора. Силна топка напред. Още едно диагонално подаване. Вратарят тук Митев е излезнал. Улови тази топка. Петър Златинов казва на неговите състезатели да си изчакат момента и с повече подаване и с търпение да създадат положение. Вижда се ясно от тази каква е тактиката на двата отбора. ЦСКА играе с повече търпение, докато Левски владее повече топката. Нарушение тук. Като ти викам, спираш и ме гледаш. Ясен ли съм?
Вземат ли? Той е сваля в крака да ти... На земята беше абсолютно нарушение. Кой да играеш топката? Има ли нужда от лекарска помощ син състезател? Айде, браво, айде! Лекар имате ли? Лекар! Извикане. Доктора трябва да влезе на терена. Давай. Ето още една. Марене, ела ти кранеш да го кажеш после на речема и на Митрик ела при мен. Претенции за жълт картон? Според мен трябва да има жълт картон. Тук на земята беше няма умисъл, не спира опасна атака, така че няма за какво да последва жълт картон, поне в тази ситуация. Правилно на Мартин Марков. 3 човека на стена за червените. Интересна позиция. Ще последва ли директен обстрел или ще има центриране? Трябва да завърти доста топката. Според мен ще има центриране на втора града. Вратаря е готов. Сигнал е даден, удар и тази топка мина в страни от вратата. Точно това последва. Опита удар тук Захариев. Неточен. Добра работа отново на Милчев тук. Страхотна работа с крака на вратарят на червените. Така се прави. Силно напред. Останал ли е в очертанията на терена? Не. Сам между 2 човека се обръща Крумов. Отново топката остана в притежание на червените. Пазва в дълбочина. Подаване на дуспата. Рикошет. Какво ще последва? Добра намеса тук на Минковски. Ъглов удар. Проспаха тази ситуация червените. Какво се случи там? Страхотна работа на Красен Крумов. Между 3-4 човека се обърна той. Добро подаване и към Захариев, който върна топката на дуспата. И след добра намеса на Милчев, резултатът остава непроменен. Държи в играта своите състезатели Милчев. Всяка атака започна от него. Страхотен рефлекс на този млад вратар и невероятна работа с крака. Удар директно от корнер. Какво става там? Греда. Имаха късмет тук червените. Може би това щеше да е гола на един от головете на сезона. Директно от корнер. Гредата спаси тук червените. Доста умело завъртя син състезател тази топка. Не можах да видя кой е. Удар тук на червените. Още една добра намеса на колегата на Милчев, Александър Митев. Резултата остава непроменен. Страхотна контратака тук в червено. Малко неудобно дойде тази топка за Илиев. Иванов с добро обръщане тук. Пас към Цанков. Какво ще измисли Цанков?
Добре обръща тази топка. Нареждат се сините състезатели. Няма засана тук. Вдигнаха оборотите и двата отбора. Няма нарушение тук. С тяло беше затворен червен състезател. Много добро решение на главния съдия тук. Абе не ги чакай, дай да върви да излизаме! Ако не ти даде, пак ще пробваш и стане, бе, спокойно, бе. Тази топка трябва да бъде върната назад, да разиграят по-умело червените. Дълго подаване тук за бега на червените. Калян Михайлов, затворен с тяло Михайлов и удар от вратата, аут за сините. По-ниско дефанзивните! Васко! Васко! По-ниско! Йо! По-ниско, бе! Казах в началото на втората част, че двата отбора не атакуват през центъра. Ето сега треньора на сините Димитър Андонов приканва неговите състезатели да влезнат по-ниско, да искат повече топката в централната част на игрището. Василе! Кога сме искали дефанзивни халфа е високо прязва! Ай, Йоне! Слушам те. Какво искаш от мен, не мога да разбера? Той, тук аз съм си в зоната. влезе си в зоната и... Има известно напрежение тук. Горе, горе! На тебе казвам. Зейо! Бий, Алекс! Кой ще направи пръв смяна, да видим как ще се освежат двата отбора. Центриране тук, изчистена топка, добра работа на Грозданов. Ще мине ли тази топка? Не. Много тук хаотична игра и от двата отбора. Ще последва дълго подаване на Митев. Задържа тази топка, показа през първата част, че има добър пас от въздуха. Чистена топка напред. Айде, отваря, долък, айде, айде! Айде, дайте му игра! Йоне, след по-ниско, айде по-близко с Васко, бе! Айде, айде! Притискат треньорите тук на сините да влезнат повече в централната зона. Няма игра там много. Али, почна да се излагаш! И аз почвам да викам по тебе сега! Стига, бе, към защитника, да! Защото така ти е по-лесно! Нескопосано отиграване, така се води по правило. Тук няма непряк свободен удар. Топката беше върната назад, но към защитник абсолютно не е с вътрешната част на ходилото. Не знам какви са претенциите тук на Димитър Андонов да иска непряк свободен удар. Това е несериозно неотношение! Държи ясно чубани тогава! Изчистена топка от Грозданов. Единственият жълт картон до момента е за номер 4. Додиците на сините с тяло тук беше затворен червен състезател. Тук опасна игра, авантаж се получи. След този авантаж трябва да последва жълт картон, поне според мен задължителен. Но да видим какво ще измислят сините. Не точно подаване тук на Крумов. Почват нова атака червените. Все се измаряме в последния момент. Дълго подаване. Михайлов не успя да се възползва от създадения шанс. Ето го
Трябва да последва жълт картон тук. Точно така. Не забрави главният съдия. Жълт картон за Виктор Цанков. В 55-та минута на матча беше той. Абсолютно не забрави, изчака ситуацията да мине. Точно така се прави. Не трябва да има такива моменти. Още един картон ще последва тук за неговия колега Виктор Исаивеник. Виктор Иванов за по-малко от една минута. Знаеше какво прави Иванов тук. Абсолютно правилно. Има опит за игра с топката, кръка не е толкова високо. Спира потенциална голова атака тук номер 5 Виктор Иванов и абсолютно логично жълт картон за него. Казват ни на повторение тук, имаше фаула преди това, не знам защо не беше отсвирен срещу Калян Михайлов, може би главният съдия има по-добра гледна точка и е по-близо до тази ситуация. Все пак ние го гледаме на повторение. Освежиха се и двата отбора. Имаше и треньорски наставления в синьо и червено. В по-късно през деня може да гледате другото дерби между 17-ките на Левски и ЦСКА. Отново по sportbg.bg, новата спортна платформа за доста спорт, е предимно футбол, мини футбол. Това е бъдещето. Не забравяйте да последвате и да харесате страницата в Facebook за повече спортни моменти. Да се върнем вече тук на терена. Добра работа на Цанков, който преди малко получи жълт картон. Чистена топка отново от Грозданов. Един от най-дейните състезатели в синьо е той. Захариев. Подаване към деветката. Крумов. Не точно подаване тук на Красен Крумов. Ще последва ли контратака? Димитър Андонов притиска неговите състезатели да се върнат в по-задни позиции. Много добра битка тук между двама сини и червени с тяло. Точно така се прави, без фаул, ръцете в страни с тяло и странично хвърляне в синьо. Грозданов, дълга топка към Крумов. Топката отнета. Задържаха тук тази топка. Нищо не се е получи от тази атака в синьо. Добра работа тук на Калян Михайлов. Димитър Андонов доста ден потъча. Притиска неговите състезатели да играят повече с топката. Добро превъртане тук в червено. Ето точно така, в центъра имаше дупка, възползваха се. Отлично подаване тук. Какво ще измислят червените? На двойно играят. Много грешно подаване тук на капитана Юков. Но топката остава в тяхно притежание. Нека тази топка сините не успяха да се възползват.
Ще има ли фал тук? Да, пореден жълт картон, нарушение и следователно втори жълт и червен картон за номер 5. Виктор Иванов. Червените остават с човек по-малко в 57-та минута си получи първия жълт картон, по-малко от 5 минути и втори жълт картон. Каква грешка тук на Виктор Иванов? Концентрацията не пада! Хайде! Червен картон. Виждаме тук втори жълт, следователно червен. В реално време знаеше какво прави, загуби тази топка, закъсня, отзад, лошо подходи, не трябва така да се постъпва. Имаше човек, който можеше да го покрие. Изпусна си нервите, поне според мен. Тук Иванов и най-лошо за него се случи. Втори жълт, следователно червен. Сините с числено предимство. За тях става по-лесно 18-17 минути преди края на тази среща. Кой ще се върне сега да помогне в дефанзивен план? Смяна. Марти, влизаш вътре! Марто! Влез вътре! Разбрахме се? Как пазиш човека? Смяна в червените. Излиза капитана Илков. На негово място влиза номер 19 Росен Киров. Една смяна освежи отбора в централната част. Росен Киров влезна на капитана Марк Илков. Още едно нарушение тук. Опасна игра. Ето го и жълтия картон. Абсолютно опасно долу тук. Посегна. 15 номер е влезнал в игра. Георги Киров. Не успях да видя на кой. Георги Киров. Жълт картон за него. Докторе, влизай. Тая маската от колата там, дежурната место там да влезе. Руме, разбираш ли? Бега срещу него е малък, не е подготвен, окей? Георги Киров е влезнал номер 15 и получи жълт картон в 65-та минута на матча. Виждаме и повторение на по-интересните ситуации в момента, докато преглеждат син състезател. Алекс Никол хубаво не изпита двамата, хайде! Двама човеки не Говориш долата. Айде бе, йо! Насочвай ги. Йо, айде Не спирай да говориш. Айде. Ще последва ли центриране или директен удар? През първата част бяхме свидетели на такова положение. Съдийския сигнал е даден, центриране на втора града и гол на деветката. Красен Крумов, непокрит на втора града с глава. Страхотно попадение на Красен Крумов. Много добро попадение тук на Крумов. Със страхотен ръст.
Страхотно позициониране и гол на Красен Крумов. В 66-та минута на матча падна това попадение. Резултата вече е 0-2. Какъв ще бъде отговорът на червените? Нямат много време, по-малко от 12 минути остава до края на тази среща. Бий! Почивай! Краси! Прихващай! Топката гледай! Краси ти! Постепенно червените започват атака. Нарушение. Капитанската лента вече е Никола Илиев. Докторе, ти си не иска да знаеш. Твоята колежка... Тя колежка била за публиката. Кричка! Тя е някаква интересно име. Какво ще измислят тук червените през първата част? Показаха Арсенал от заучени положения. Центрирана топка. Абсолютно нищо не успяха да се възползват тук червените. Абсолютно вратарска топка! Вратарска топка! Удар тук и рикошет. Ъглов удар за червените. Стои на голинията! Ще изгледа душата като на карта, аз съм виновен. Стига с този страх сте играли футбол, бе! Има бутане в наказателното поле. Нормално е. Добро центриране тук. Отново червените не успяват да се възползват от тази ситуация. Чистена топка напред. Странично хвърляне. Бърз тъч притиска неговите Пепи Златинов, неговите състезатели да играят по-бързо, да вдигнат оборотите, да покажат малко повече интензитет. Трябва да върнат един гол, възможно най-бързо. Матчът ще стане още по-интересен. Няма хаос! Васе, отивай! Митев! Първа врата тук. Грешка. Много неточно центриране. Топката е в ръцете на Митев. Забавя максимално играта Александър Митев тук. Искат неговите треньори да играят повече с топката. По диагонал опита тук пас, надиграват се едно в едно. Нарушение. Тук не. Защото има много защитници в наказателното поле. Не е обещаща атака. Не е обещаща. Няма картон тук, няма груз. Има и тактика малко. Аз просто питам, аз правилата не ги знам, аз съм прав, сега той ми обяснява. Сините успяха по-бързо да влезнат в тази среща. Резултата закономерно е 2-0. Гредата тук, горната града спаси Милчев. От нищото дойде този удар. Страхотен фаут притежава този син състезател. Лично центриране, но отново гредата. За втори път гредата спасява Милчев. Дълго подаване напред. Точно. Взеха центъра и нещата им се получиха на Левски. Центриране на втора града. Отново удар с глава и още едно попадение на Красен Крумов.
О, не, тази топка е минала отстрани, прощайте, не видях тази топка се оплете в мрежата. Ауте, това много малко не достигна тук на Крумов тази топка да влезне. Много Крумов заплашва червените състезатели. Прощавайте за грешката, топката се оплете много странно в мрежата в задната част. Резултата остава 2-0, грешката е моя. На по-висока преса вече бият червените. Това е нож с две остриета. Може да бъдат хванати на контратака. 7 минути до края на срещата. Не знам как ще отговорят червените. Вратар! Байо! Васко, позиции! Митев, чакай пресата! Позиции! Денис, засада сте! Митев, пас, централистики назад! Митев, назад! Връщат тази топка, разиграват сините в собствената половина. Ще забавят максимално темпото на играта. Стой, Митев! Айо! Готови! Забавят. Трябва да последва пас в центъра. Точно така дойде този пас. Ето го диагонала, който всички чакаха. Не успяха отново сините да се възползват от тази атака. Много дълго подаване за червен състезател. Вратарят Митев е излезнал доста в предни позиции. Изчисти тази топка. Смяна. Голмайстора Красен Крумов излиза и на неговото място влиза номер 17 Кристиян Илянски. Ето, отново сините владеят топката, разиграват в собствената половина. Някой трябва да влезне в центъра, сега трябва да последва диагонален пас. Ето го и него. Засада. Димитър Андонов притиска неговите да оправят линиите, да играят повече в центъра. Виждаме през втората част положението за гол точно там паднаха. Фин тук, добра работа в червено, ще последва ли центриране? Не можа тук да се възползва от тази ситуация Калоян Михайлов. Грешка отново в червено. Сините с добра работа тук. Добра намеса и на Цековски. Изчисти тази топка. Възползва се максимално от нея Кристиян Илянски. Не беше готов за това подаване и страхотна работа на Цековски. Човека да става принуждава вратаря ми да играе с глава. Ши! Що скачаш, бе? Странично хвърляне. Смяна. Чудо от тая страна. Разбрали? Алекс, разбрали или не? Още едно прекъсване. Още едно прекъсване. Ето
ти е, Крис, дай! Продължи! Браво! Максо, тръгвай напред, бързо! Тръгвай напред, бе! Той е Михайлов с добро подаване тук към Иванов. Браво, Мартин! С тяло беше затворен Иванов тук. Страхотна работа в дефанзивен план на Мартин Грозданов. Страхотно позициониране и затвори добре червен състезател. Саше! Ши! По пространството! Саше! Митев! Реджеп! Забавят максимално сините състезатели. По-малко от 3 минути до края на срещата. Сам Крис празно! Празно пространство тук за Захариев. Захариев влиза по диагонал. Ще последва ли удар? Удар на Захариев и добра намеса с крак тук на Милчев. Измори се Захариев. През целия матч много негови пробиви влизаха от лявата част на терена. Ъглов удар за сините. Може би ще има 1 минута продължение на тази среща. Заучено положение, центриране, не точно тук. Топката остава отново в притежание на сините. Мек пас тук, отново грешен, но червени състезатели не успяват да се възползват от тези моменти. Ето сега една такава ситуация, не виждаме нищо от треньора на сините. Васе да е в нас! Сигурна топка! Топката е в притежание на Левски. Какво ще измислят? Поредица от финтове. Не точно подаване тук. Добър пас тук в центъра на терена. Тази топка трябваше да мине. Ще да стане интересно за отбраната на сините. Не успяха, но червените задържат притежанието на топката. Затвори се тук на корнера десетката на червените. Краси Янакиев. Не успя това центриране. Отстъпват назад червени състезатели. Връщат назад момчетата в синьо. Разиграват топката, задържат я. Ето тук трябва да последва двойно, точно така. Върна топка, сега трябва да последва подаване към вратарият на Левски. Митев, точно така. Славчев, капитана на отбора. Отново към Митев. Не чух продължението, дали е обявено от главния съдия Мартин Марков. Дълго подаване тук. Гра с глава. Растин Петров с топката. Задържа червените. Нарушение. Смяна. Номер 6 влиза в игра. Излиза по-точно Виктор Цанков. Виктор Цанков излиза в игра. Влиза номер 13. Номер 13 Янис Александров. Алекс, по-напред, Алекс! По-напред, Бел! Дига се влизали! Алекс, Никол, събери малко! Дай си! Алекс, вътре, Сашо! 1 минута вече изтече от добавеното време. Обратно! Нарушение. Тук бърз фаул се получи. Удар. Много далече от целта. Давай, играем позиции. Ши! Ниско! Сашо, ниско! Подрежда се отново. Ши! Ниско! Сините доста добре.
Мите, Грозданов, слезте! Митев. Към Грозданов. Грозданов, грешен пас на Грозданов в центъра. Ще успеят ли червените състезатели да се възползват в тази ситуация? Точно тук. Грозданов! Ало. Не бъркаш този пас, той е елементарен. Не се набиваш в пресата с дрибъл. Спри си и я подай точно. Втора минута на добавеното време тече. Добре, колко е продължението? Той знае ли, че играем по 40? Не сериозно питам, защото в началото не знаеше. Еми, защото е 43-та, той не е обявил продължение. Точно това чуехме и ние колко е добавеното време, но часовника на главния съдия винаги е най-верен. Ето го и последният съдийски сигнал. Отбора на Левски победи отбора на ЦСКА с 0-2.